свършени. Вчера имаше няколко много важни неща, които се случиха за България. Налагат нашия коментар. Разбира се, вашите въпроси. Ние винаги сме подкрепили действията на всички евроатлантически държави по тема на борба с корупция. Няма да изброявам, но само искам да напомня защо ми избраха мене първи. От главен секретар за кмет на София и след това десетки победи на всички ние. Това е именно заради борбата с престъпността, борбата с корупция. Това е, за което съм направил. И ние сме направили много. Не мога да приема недомлъвките на някакъв политически лидер. Аз моето отношение с Перски отдавна съм ви заявил и те са чисто политически. И те винаги са били свързани с местните райони, където сме подпомагали различни от ГЕРБ, а то различни от ГЕРБ, след метода на ДПС. Винаги и сам. Нито имаме фирми, нито имаме общ бизнес, нито каквото и да било. Никога не сме получили стотинка от лицето Божко. Никога. И всякакви спекулации за лидери, които от такова, те се знаят кои са. Нещо повече мога да кажа. С партньорските служби на Съединените щати и с техните правителства. Нека напомня, когато стана терористичния акт в Сарафово, тогава с президента Обама в Белия дом начертахме плана за борба с тероризма. И тогава ние, първи в света, признахме военното крило на Хизбула за терористична организация. Миналата година с президента Тръмп, с републиканското правителство, което присъства и сегашния посланник на щатите на тези срещи с вице-президента, държавния им секретар, сме обсъждали всички геостратегически проекти и сме имали пълно съвпадение на общите интереси на тези среди. България и щатите. И всички наши съседи, които са. Превъоръжаването на армията с новите F-16. А само месец преди да напуснем управлението, само месец, подписахме два стратегически меморандума, ако си помните с помощни държавни секретари. По 5G и по стратегическата отбрана. Винаги като партия ние сме поддържали възможно най-добрите отношения с колегите от Съединените щати. Затова подкрепяме и мерките на тяхното финансово министерство и очакваме и нашата правителство. Раздаващи органи да продължат на базата на информацията и базата на разследванията и на базата на фактите и доказателствата, които имат, да продължат в тази посока. По-скоро ми е чудно как бихме определили такъв цитат на 9 юни 2020 година президента, кандидат президента Радев. Смущаващо е, че Божко звучи по-убедително от неговите обвинители. Така че ще ви моля само да не говорите, защото след това и това ни разсея. Толкова по доклада, който вчера беше пуснат. Нещо повече. Ако трябва да поемеме вина за нещо, това е за нашия заместник-министър, член на ГЕРБ Манова. Но си спомняте, когато избухна скандала с къщите за гости, той беше отстранен като заместник-министър и изведен от партия. А Илко Желязков, тя те го е обвинявала два пъти. Аз никога не съм го виждал наживо, не съм се срещал с него. За другите няма да коментирам, защото точно по време на нашето управление бяха и арестувани тези лица. И както по време на нашето управление бяха арестувани министри и се влияше в министерство и ние тогава само казахме подкрепяме работата на службите и прокуратурата. И се стигна най-накрая с
Разбира се, помощта на много партньорски служби, НАТО да подкрепи нашите служби и политическата воля. След разговорим с Столтенберг, напомня, само при няколко седмици, по шпионски скандал. Вчера се случи и друго важно нещо, което абсолютно опровергава тезата на предизборния щаб на Радев за наследството на ГЕРБ. Аз не ги добавям и нашите коалиционни партньори патриоти, а предишното управление в реформаторския блок. Между другото, много настоявам, когато продължи това разследване от тези лица, ако може, и вчера така съм помолил, и шпионския скандал, който още вече 20 дена или колко става, ние не живеем в компромати, в хвърляне на обвинения, докато вчера първата оставка вече дойде началник кабинета на вътрешния министър, който той се обиди на журналистите, че го питали кой да значи началник на кабинета. И вчера си подава оставката. Кога? Когато вече всичко, което е интересувало в МВР и службите, го е взел, за да информира този, който е пратил там. Нямаше друго обяснение, аз нямам друго обяснение. Днеска мислихме да се занимаваме с НАП, защото този човек трябва да си отиде, спецов, както го наричаме. Документите и доказателствата са ясни. Но щеше да излезе размиване на това, което искам да ви кажа. Вчера Европейската комисия обяви три много важни неща. Първо, България е една от малкото държави без макроекономически дисбаланс. Уважаеми приятели Василев, който Катя и Росен тогава го направиха министър. Какво значи за един финансов министър? България е една от малкото държави без макроекономически дисбаланс. Това е източен бюджет ли? Извинете се. Извинете се, това е почтено. Извинете се и за началника на НАП, който сложи. Извинете се и за ББР, защото най-ключовото изречение, което чух от Киро, също наш кадър, толкова ли не е минал от всичките ни опоненти през нас, но той каза, че ББР е в цветущо финансово състояние и се обслужват кредити. Питам аз за една банка, кое е по-важно от това да си цветущо финансово състояние и да си обслужват фирмите кредити и тя да си получава пари. Или тук е в ход друг сценарий. БСП е световния шампион по унищожаване и фалиране на банки. 23 плюс КТБ 24, но са повече, не са по-малко. Дали някой сега не се огледа от ББР? Защото при всяко тяко управление по една банка пада някой път и по 20. Дали някой не иска сега да разклади 10 000 вложители, да се измъкнат и оттам да се преразпределят парите с, искам оставам на вас, кои правят след това цесии? И кои направиха цесите в КТБ. Дали не върви такъв сценарий? И когато му обвинява за Пеевски, аз питам Христо Иванов и Данчо Цонев, снимката ми е пред очите. Снимката ми е пред очите. Да, това са политически срещи. Да, на тези политически срещи решиха ГЕРБ да не участва, да няма нито един председател на комисия, да няма председател на парламент. Всички тези решения ги взеха в една политическа уитурма. Всичките тези партии. Без ГЕРБ. ДПС излязоха с позиции и си подкрепих своя кандидат. Толкова. Второ, което Европейската комисия казва. България е една от трите държави в Европейския съюз, заедно с... Погледнете. Дания и Швеция. Без свръх дефицит, господин Василев. Значи само Дания и Швеция са нашите конкуренти. Другите са зад нас. Това ли наследство не ви харесва? И трето, България е готова за Шенген. Нали, няма някой, който да каже, че за две седмици станали готови за Шенген. Това вчера обяви комисия. И с кое да се срамуваме, с кое да не сме горди.
като първа политическа сила. Това правителство, което продължава да прави нечувани смени във всички сектори, не прави единственото, за което Конституцията го е определила, правилното на избор. Искам днес това да го запомня. Те ще провалят избори. Тествахме. Няма как с тези машини, толкова секции, да бъдат проведени изборите, ще станат опашки, ще станат скандали, няма да могат да преброят, защото не искат да броят квитанциите, това няма пъти, но това ще бъде в друг разговор. Ние днес да не го разводняваме. Така че вчера се случиха тези неща и аз държа да ви ги кажа и разбира се, имате думата за въпроси. Господин Борисов, Беновски. Беновски. Нека да е последна, за да завърша с тебе, да ми е хубаво настроение. За десет. Здравейте, Антуанета Начева, Евроком. Към вас, господин Борисов, съжалявам. САЩ твърдят, че Бошков е подкупен настоящ партиен лидер, според вас, кой е той? И бих на въпрос към Данил Митов. Защо сигналите за корупция идват от САЩ, а не от Европейския съюз? Благодаря. Искаш ли ти да ти се чуем да се? Първо да си кажем следното. Вчерашните събития са логично продължение на амбицията и заявките на администрацията на Байдън да подпомага укрепването на демократичните институции в партньорските държави и да препятства зловредни корупционни влияния, идващи от държави, които са враждебни към НАТО. Това първо. Второ, защо идват от САЩ, а не от Европейския съюз, аз не мога да гадая. Първото изречение, което казах, заявената амбиция от страна на новата американска администрация, може би дава обяснение за това. А на моя въпрос. Знаете, че аз съм Гаров. Една стотинка не сме получили от Бошко. Една. Така че, още, аз казах, ние припознаваме само колегата Манол. С моя подпис е става заместник министър. Там нататък, вчера имах среща в посолството, дори няма намек по-сърдечна, по-хубава, по-мила, по-работеща среща. Те са всичките ни били такива. И ние от месеци работим по тези теми, които се опитват сега да едва ли не ги пришият на нас. Точно обратно. И тази среща беше заявена в сряда, миналата сряда, преди една седмица. И ние знаехме какво ще се случва, защото по тези теми се работи. Ако имаше такъв нюанс, ние ме познавате. Аз тогава се свиям и се дърпам. Аз бях усетил тези часове разговор, каквото и да е недоверие. Напротив, 7-8 реактор на АЕЦ Козлодуй, жизненно важни, абсолютно ги подкрепим. Интерконектора с Гърция, само благодарение на моята воля, ще стане до края на година. Находището, хранилището на Чирен, за да го големият двойно от 500 на милиард и 100 кубически метра милиард. Оле. Ива беше преди мен, тя дигаше ръката. Добре, трябва да ви поведам за. Не, при положение, че първо. Давай. Добре. Значи в наша информация, има двама министри в правителството на Янев, които са пряк избор на Бошков. Единият е Рашков, а другият е Вилислав Минков. Какво смятате, че ще направи предложената от него комисия, специализирана или специална, по културното наследство? Има ли начин? Аз благодаря на господин Минеков, че вчера на среща с артистите е казал, че по плана за възстановяване, който ГЕРБ е направил, има пари за театък и за това няма да им бъде рязан. Но там нататък, нека се разберем, ние сме опозиция. Ние вече не носим никаква отговорност за управлението на страната. Ние сме в политическа кампания. Аз всеки ден се срещам с модели, правиме си листите, правиме си структурите, направили сме си програмата и се занимавам с това. От тук нататък отговори на тези въпроси трябва
дават тези, които са ги назначили. А коментар на обсадата на Гешев вчера? Иван Гешев? Аз специално много месеци не съм виждал, чувал. Това са институции. Когато съм бил премиер, разбира се, обвините на държавата ме интересува. Разбира се, службите са работили тясно за тях и съм носил отговорност. Сега има други, които да носят отговорност, ма толкова сме далече от тези конфликти, че не искам въобще да замесвам партията в тях. По никакъв начин. Защото не само, че никой не ни е информирал, ни е питал, не знаем и не се интересувам от тези. Искам само да ми кажа, кого сме подслушвали шпионския скандал. Това искам само да ми отговоря, защото те е компромати, яде деца, яде... Вече почват да балдисват на всички. Слушам такова. Извинявай, че помня госпожа Пълнова, да не че Комиларич, извинявай. Не, Комиляричите може на Поли и на вие също. Сега казахте, че отдавна сте работили по тези теми, визирайки вероятно решението по закона Магнитски. Това така ли е и как сте работили точно по тях? Ами аз нямам навика да и за първи път коментирам среща с послание. Трябва да ви кажа, че те са над 10. Но моето възпитание, политическа дисциплина е когато има работни срещи, да не ги коментирам. Но така или вчера, или иначе, вчера съвпадна с този ден, чух спекулации и затова си позволих да кажа, бяхме изключително радушни приятели, преди това и даме Митов. Така че по тези теми, с партньорските служби, кога, как и какво, по тероризъм, шпионаж, корупция сме работили, аз няма да ви кажа нищо. Само да кажете от кога поне? При положение, че казвате, че отдавна. И месеци. Добре, т.е. от месеци сте работили по това Пеевски и Васил Божков. Да казах това, което е от месеци, ние сме информирани и работим заедно. Добре, сега да ви попитам, кога за последно господин Борисов се видяхте с господин Пеевски? Месеци наред, не съм го виждал. Все пак? И сега сте си волателен тъптер. Казах ясно и точно. Месеци назад, много месец, 7, 8, 10. А преди 8 месеца, 10, за какъв повод се видяхте? По повод смесените райони. Винаги съм го казвал и ние може да видите постановленията, които сме пускали като пари за тези именно смесени райони, където и те имат метода, не само за нас. Тоест господин Пеевски поиска пари от вас за смесените райони, където ДПС имат метода. Така както Христо Иванов и Йордан Цонев си гукаха, приемете, че и ние така сме си говорили по тая тема. Благодаря. Друг въпрос имате. Да продължавам, да имам още доста. Да, с господин Пеевски бяхте казал, че сте се виждали през 2018 по същата причина. По една и съща причина. Само политически срещи съм имал. Къде ги провеждате тези политически срещи? В Министерски съвет или на Бояна, където е също държава бива? В Министерски съвет провеждани ли са такива срещи? Тоест, който поиска... Провеждал съм, даже и с Карадая. Аз за Пеевски ви питам. Еми, питайте ме. Поговори. Добре, сега този другия, третия, за който... Аз помня важно. Радев как ще обясни хората на Бошков в правителството и Орешарски. Моите отношения с Пеевски са ясни, много години. Не са ясни, вие твърдяхте, че е просто депутат. Точно така. Все още ли смятате, че е просто депутат? Биш, просто биш депутат. Той е биш депутат. Друго нещо, и ДПС, е Пеевски, знаете ли? Поега, моля? Друго нещо за господин Пеевски, знаете ли? Не знам. И най-малко искам да си провеждам днешната пресконференция, да ми се отнема тежеста на всичко това, което сме направили, за да отговарям на 10 въпроса. Говорих ясно и точно за Пеевски. Другия господин Желязков, който е зам.-председател на бюрото по контрол на СДС. Аз не съм го виждал никога. Как си обяснявате? Моля? Как си обяснявате факта, че ГЕРБ са гласували за него при избора му от Народното събрание? Така както Да, България и всички останали гласуваха за членовете на ДПС в комисия. В парламента и затова се казва в парламент, където хората говорят, и затова всички сега вече започнаха да казват, че трябва да си говори на политическите партии, между другото. И това ще казва вчерашната среща за всички е много важно и в Европа, и в Америка, а пък и за всички наши партньори,
да има стабилно работещо правителство с действащ парламент. И тогава те са дали два предложения, ние сме дали своите предложения и най-вероятно си избрал. Не съм бил в парламента, за да ви отговоря. Преди това, да, но сте лидер на ГЕРБ през цялото време. Да, лидер съм. Но същите вие хора питахте, когато се обади и каже на депутатите нещо, как си позволявам да помагам депутатите. Тогава забравихте, че съм лидер на ГЕРБ. И когато Радев говореше, че Борисов си командва парламента, вие също си траехте, сега ми казвате, ама вие сте лидер на ГЕРБ. Ми, избрали се го без да ме пили. Без да ви пили. Добре. Така, слушам ви вас вече. Само още един въпрос, господин Борисов, или оставям на спокойствие? Аз съм спокоен прекрасно. Вчера съм много обнадежден. Мисля, че колегите ще ми простат, съжалявам. Толкова съм спокоен, а вчера съм и много обнадежден. Добре, иначе понеса, че ти няма да ми простат. Сега само да ви попитам, господин Борисов. Вие, когато бяхте в прокуратурата, когато ви разпитваха за Мата Хари, казахте ли коя е? И можете ли да малко да внесете яснота по този въпрос, тъй като тази тема заради онази комисия на госпожа Манолова отново е на дневен ред? Знаете ли, аз като жени бих искал да започнем да... Как набедиха едно момиче? Как един да ни дам квалификация? Тоест не е посочената от господин Учоски. Ако е набедена, значи не е посочена. Не само, че не е посочена. Не само, че е набедена. Я си представете вие да сте семейен човек. Изведнъж някой да отиде и ви каже, че си моя любовница. А аз никога в живота си не съм я виждал и чувал. Никога. Както и тя го каза. Никога. По никакъв повод. Представете си как това момиче и си поднасям извиненията към него, говори със своите приятелки, със своите семейства, с приятелите си, когато и задават въпроса. И ето тук аз бих задал въпроса. А що на базата на един такъв компромат извикаха да унижат в спецпрокуратурата това момиче? Никога не се е виждал с мен, никога не съм я виждал, не я познавам. Добър ден не съм казал. Аз ви питам за реалната, дали сте казал за прокуратурата, коя е? Кога съм казал, аз си знам много добре. Добре, все пак това е важно. Важно. Не защото ни е много любопитно коя ви прави компания в различни ситуации. Еми, явно ти е любопитно. Не ми е любопитно това. Да си разкривам личния живот и няма да го направя. Когато става дума за съмнения, за чекмеджета, с кюлчета... Знаеш ли, аз кюлче, и пак ще се прекръсна, защото съм много набожен човек, съм пипал само веднъж в живота си. И това ще как? Бях в БНБ банка като премиер в трезора да видя златния резерв. Там те са натрупани кюлчетата в едни големи такива големи пале. И тези, които охраняват и управляват надзора върху резерва, казаха, тук имаме едно правило. Ако някой може с два пръста да повдигне едно кюлче, то си е за него. А те понеже са такива колосолити, колкото по-стискаш, толкова повече ти си махат пръстите. Това е единственият случай, в който аз съм пипал кюлче. Ма тези чекмеджето не бяха коносолидни. Не бяха. Не сте виждате да са коносолидни. Чекмеджето ви говоря. Аз казвам за какви, че не съм пипал и знам. То може и да не ги пипате и пак да са там. Да се говорите двамата, пък я си той вече. Ами, може ли един въпрос? Вие казахте, че не сте го виждал, но на два пъти е бил уволняван. С какъв мотив? Имахте ли някакви сигнали за него? Да. Господин Шарасков, аз също лично не съм го виждал и няма спомен. Първият път, когато е бил в управителния съвет на БЕХ, на 26.4.2013 година, по време на първия кабинет на президента Плевнелиев, аз като вице-премьер отговарях за и икономическия ресор, и Министерство на енергетиката, то беше тогава Министерство на енергетиката и туризма, поради ситуацията в БЕХ, господин Шарасков е за лечение уволнен от БЕХ. След което, няколко месеца по-късно, той е уволнен за лечение, на 4 месец 2013 година. Няколко месеца по-късно, по време на правителството на Орешарски, господин министър тогава, който беше Драг Стойнев, точно така, юни месец 2013 го възстановява в БЕХ. При втория служебен кабинет, след правителството на Орешарски, ние отново за
заличаваме и уволняваме господин Илко Желязков от Б. И това е края всъщност на кариерата на 2014 година като в Б. Това е, това са фактите, така че не знам кой какво пришива към ГЕРБ. Как е, че ГЕРБ... Не забравяйте, че ГЕРБ вече не е управляваща партия, ГЕРБ е опозиция. И отнасяте въпроси към длъжностните лица, които от сутрин до вечер са по телевизорите. Друг въпрос имате? Да, има господин Борисов. Така, слушайте. Днес стана известно. Не, приключихме с вас. Не, господин Борисов, днес стана известно. Аз ще изчакам след здраве. Чакай, колко ви искаш. Добре дошла аз. Приемам го като обещание. Каква роля казвате, че Певски е само депутат? Имали ли сте някаква информация, докато сте бил премиер, за тези сигнали и тези депутати? Ние сме работили по много теми. Много теми. И няма да ви кажа по проста причина. Как да ви кажа? Сега, като се изнесе информацията от МВР и от ДАНС и от БОФ, след една-две седмици ще почва да ги научава. Защото те това не прави. Очаквате ли главния прокурор да се сезира? Моля? Очаквате ли главния прокурор да се сезира? Аз съм убеден, че съм сезира. Той из неговия спецпрокуратура извика това момиче да го направи за смях, но няма да ви извика тези. Кажете как ще се... Така, слушайте тема. Беновска, господин Борисов, да ви оправя настроението, което казвате. Развийте митологемата, че купуването на самолети на хартия на чертеж и избора на Дани Митов, седящ на ваше дясно като предложение за министър-председател, са били така откупили индулгенция, как да го нареха, пред американците да не ви закачат. Това са, знаете ли, прекаляването с алкохола е тежък проблем. Той е грях, не са ми служили още, нали, с алкохола. Ти да говориш за F-16 блок 70, че не е добър самолет и не е това добър... Това не го говоря аз, това не го говоря вашите противници. Който иска да го говори, знаете, вече ми омръзна с тези компромати. Никой не говори за политика, никой... България е една от малко държави без макроекономически дисбаланси. Това се постига с огромни усилия. България е една от трите държави, които като си заедно с Дани и Швеция без свръх дефицит. И България е готова да влезе в Шенген. Това са ми важните теми на мен. А какво казвам някой си, Ицо Шпека от Конювица или някой по тази тема, ми е все тая. F-16 блок 70 е най-добрият самолет в този клас и нашите пилоти ще карат такива самолети. Ето господин Борисов. Там нататък. Моля, не съм слишна. Там нататък. Пак казвам, ако е имало един е такъв нюанс. Аз съм работил с много партньори, с много партньорски служби и с много от президентите на САЩ. Кажете ми друг да е бил два пъти в Белия дом от България. И тези хора тогава не са ли знаели преди една година, ако е така, както нашите опоненти ни казват. Хайде да се държим малко по-сериозно. Дани Митов е мой избор. И никой не ми го е наложил. Никой. Никога. По никакъв начин. И той, и Като са мой избор. Това, че поддържаме прекрасни отношения с партньорски посолства, това е, разбира се, в наша полза. Защото имаме непрекъснато работни срещи. Непрекъснато. Сега в събота, верно, транспортния министър ще ходи, но и Мария, Габриел и Деница Желева също ще бъдат с дипломатите до Белинград. Толкова. И още един въпрос, ако позволите. Всички са срещу вас. Какво ще ми е Сарабец? Радев, правителството, мутри и всякакви новоиздупили се партии. Аз не дам оценка на никой. Най-добрата оценка да, български народ. След като имаш с по няколко стотни хиляди разлика от втория, да не говорим за шестия. И ако има малко политическо уважение, ще уважат поне резултата и това, което толкова българи са направили. Имаме прекрасни отношения с ВМРО, и ДНСП, и с Воля, и с СДС, с Гергьовден.
Това, че те се събрах и да правят едно ОФ сега. Създава впечатление. И точно тече. Нищо по-важно от търпението няма. А как ще коментирате новия играч в тази връзка, иска да го видим на сцената политическата Жан Виденов, който даже си позволи на една пресконференция да ви квалифицира като човек, който вече е към края си. Аз спомня едно интервю на Нина Пенатова, когато ме изгони Румен Петков от главен секретар и тогава заглавието беше залеза на Борисов. Благодаря. Господин Борисов, сега мога ли да ви попитам за шпионския скандал? Извинявайте, понеже това остана неизяснено. ГЕРБ изказва няколко пъти позицията, че именно за шпионския скандал е така наречената гонка срещу шефовете на служби, някои от тях бивши. Можете ли да кажете, при положение, че се намираме в подобна ситуация, защо разписахте отпуските на председателя на ДАНС и на председателя на ДАП? Ще ви кажа честно. От чаршията, както Наспа да нас отказва, или в метрото, някой ни каза, че вътрешен министър ще отговаря. Ние знаехме, че му отнем достъпа до класифицирана информация. Ние не вярвахме, че те ще стигнат чак до там да оголят и да изнесат цялата информация от всички служби, които от масивите са работили. Аз не вярвам. Но те го направиха и явно. И ги смениха заради това. Да, аз им разписах, но в момента, в който чух какво говорят, ги помолих да се върнат, да отидат си поискат. Аз със Стефан Янев се уважавам, дано така да остане до края, да отидат, да поискат среща при него, да представят всичко, какво се работи, да им каже дали ги уволнява или ги остави и да се приключи с тази сага. Те решиха да ги уволнят, отидоха, даваха си оставките и се измина. Откъде имахте информацията, че господин Рашков не си отнете допуска? Еми от там, където Атанас Атанасов, Бабикян, кой беше другия, Печи Генов, имат честно послушване от същия източник. От същия източник. Разкошно, добре. Само така, познавате ли господин? Много добри чувства, към разбира се, поради добрите ни чувства ще ми позволите още един въпрос, господин Борисов. Тази сутрин в 10 часа служебният здравен министър даде една пресконференция за болница Лозарец, на която стана дума, че виш функционер от ГЕРБ, работещ в изпълнителната власт, е предредил, той бил на четвърто място в списък за трансплантации и рязко се оказал трансплантиран. Според медийни публикации, това е Веселин Даков. След телефонно обаждане е бил трансплантиран. Вие знаете ли за това нещо? Това е главният секретар на Министерството на здравеопазването. Вижте, просто от една страна господин Янев, пак давам, ние се уважаваме с него, но гледах пресконференция, той не можеше да си представи областното право. Не знаеш имена. И аз го оправдавам, че толкова нова информация няма мозък сигурно, който, ако не е гений, а ние не сме, да поеме толкова информация. Сега ме питате и за реда на трансплантираните ми се струва в повече. Ако е незаконно предреждане, господин Борисов, след че телефонно обаждане, как да не ви питам? И аз не съм се обаждал на никой. И не знам. От там нататък. Те, виж, поголовно сменят. Какво общо има? Не говорим. Мисля, че бях изчерпателен и отговорих да си. Не, отговорихте на въпроса, коя е Мата Хари, господин Борисов, и дали сте казал на прокуратурата, коя е свечо. Джентълменството не ми позволява да я кажа. А на прокуратурата казвате ли коя е, което е по-важно? Не, не съм. Защото имам съмнение. Но сега работя. Какви съмнения имате, господин Борисов? Дали е същата, за която си мисля, но... Да видим на политически теми, защото това е политическа тема. Това е политическа тема. Ще повлияе резултатите от изборите. Ще се кандидатирате ли вие за депутат? А, това е съществено. И как този скандал ще повлияе резултатите от изборите? Кой скандал? Санкциите на САЩ, като
Надявам се да повлияе, защото се видя какви политически партии има. И то за добро. Ще се кандидатирате. А иначе аз съм водач на двете листи, които са били миналия път. Направих промяна с Румен Христов, ще е на други райони, Данагин, на третия район София. Това го обявихме ми, да мисля, че с щабовете. Господин Борисов, как може да има корупция? Добре, благодаря. Само да кажете нещо за... Бихте и от... Бихте се получили преговори за правителство. Последно. Аз се надявам, че нашите уважаеми колеги, специално Боли, ще прояви... Така, колеги сме в един известен смисъл, работим в публичната сфера и се опитваме да информираме, ние информираме гражданите за нашите политически действия и намерения, ние ги отразявате, в известен смисъл сме колеги. И се надявам, че Боли ще прояви същата енергична любознателност на следващи пресконференции с президента Радев. И ще го попита дали все още президентът Радев смята, че Бошков звучи по-убедително от неговите обвинители след вчерашните анонси. Това първо. И второ, че на господин Бойко Рашков му бъде задаван въпроса кой му препоръча началника на кабинета. Кой му препоръча началника на кабинета, пряко свързан с господин Бошков и с неговата партия. И кога господин Рашков, след като началничката на кабинета му си подаде оставката, кога господин Рашков и той ще си подаде оставката? Защото така е редно да се направи, след като са създадени подобни зависимости в Министерството на вътрешните работи. И с това приключваме, колеги, много ви благодаря. Всичко добро.